Любимите ми моменти в Ергена са, когато дават Мартин сам. Как си блъска главата и през иронична усмивка се пита: какво ли иска тя? Приятелю, тя бе изключително ясна в исканията си. 50-60 хиляди на месец и да я глезиш, иначе... Или когато Виктор повтаря едно и също за не знам си кой стотен път, като в епизод от Дързо си красота, за това как Бранимира била издигнала непробиваеми стени. Ами добре, повярвахме ти, повярвай си и ти се оттегли. Има много дами, които търсят това, което и ти. Това са двама мъже в една къща с 20 жени и двамата ергени залитат по онова, което не могат да имат. Поправка. Мартин може да има Даниела, но не е любовта й. Грешка, която съм сигурен, че мнозина сме правили в живота си и ако не сме си взели уроците на време, а дори да сме го направили, вероятно ще допуснем отново. Всички сме някак привлечени от хора, които днес е модерно да наричаме нарцисисти, като нощни пеперуди от лампа. Странното е, че почти винаги съзнаваме какви биха били последиците от връзка с човек, на когото очевидно не сме му важни. И въпреки това тичаме към пропастта, надявайки се той да се промени и да ни хване, нещо в което самите ние не вярваме, и си разбиваме главите. Даниела не е там за Мартин, а да се рекламира и да събере материал за новата си книга. На всички ни е ясно му и на Мартин, но не. Той не иска Мартина, която очевидно е луда по него. Бранимира не харесва Виктор. Тя търси някой, който да е токсичен и да я разиграва като Даниела Мартин. Ако е по-токсичен, дори би бил още по-подходящ. На всички ни е ясно му и на Виктор, но не. Той не иска русица, която пропътува половината земно кълбо, за да го опознае. Ни най-малко. Те са се спрели на единствените жени, в чието сърца не могат да влязат и го знаят. Но това е моето мнение.